Тайфун е най-голямата съветска атомна подводница. В продължение на 2 десетилетия тя е кръстосвала Световния океан. Студената война обаче свършва и подводницата трябва да бъде разрушена. На тази замръзнала ничия земя се намира най-голямата реликва от времето на Студената война. Това е съветската ядрена подводница клас Тайфун. Руснаците я наричат Акула и като своята съименница тя е истински хищник. Дълга е 170 метра, висока колкото 4-етажно здание и тежи над 23 500 тона. Голяма е колкото пътнически лайнер. В най-добрите си времена е носила на борда 20 ядрени ракети и е имала екипаж от 150 елитни съветски моряци. Подводницата е построена през 1985. Била е бойно-нападателно оръжие, но за съжаление службата й е приключила. Подводницата е конструирана така, че да издържи на ядрен удар. Съветските строители не са си представили, че ще бъде разглобявана някога. За капитан Пирошков и неговия екип това ще бъде грандиозно предизвикателство. Те вече са свалили от Тайфун, постъпват на въоръжение във военноморския флот на Съветския съюз през 80-те години на миналия век. Това са най-големите подводници, създавани някога. От този клас са построени само 6 броя. Конструирани са за водене на бойни действия при евентуална Трета световна война. Въоръжени с 20 междуконтинентални балистични ракети, всяка сетъчна ядрена бойна глава. От дълбините на океана Тайфун може да поразява цели, отдалечени на 10 000 километра. Само една от тези 83 тонни ядрени ракети може да унищожи град с размерите на Ню Йорк. Създаването на подводница, способна да побере тези ракети и екипаж, изисква съвършено нов дизайн на корпуса. Тези подводници са единствените в света с двукамерен вътрешен корпус. Те са разположени стена до стена във вътрешността на 170-метровият външен корпус. Ако единият от тези корпуси е пробит, екипажът може да бъде евакуиран в другия на безопасно място. Всъщност Тайфун е плаваща ядрена електростанция. Генерираната енергия може да захрани малък град. Витлата на подводницата са задвижвани от най-големите атомни реактори, монтирани някога на такъв съд. Капитан Пирошков отива